Баните – една от 10-те общини на област Смолян, в която туризмът е едно от основните препитания. Роля за това, освен живописната природа, играе минералната вода. Хора от близо и далеч идват тук само заради лековитата живителна течност. Пълнят тубите си направо от чешмичките, изградени от центъра на Родопската община. Други посещават баните всяка година в санаториума или в хотелите и десетките къщи за гости. Тази година обаче мястото е тихо. Хора се виждат тук-таме. Пандемичната ситуация в страната се отрази и тук. Туристическият бизнес по-бавничко се развива, хората са наплашени от пандемията и така да се надяваме, че ще се успокоят нещата с ваксини, с мерки, с решения. А туристи има ли? Виждаме тук един-двама. Не много. Каква е причината според вас? Сигурно пак коронавирус. Иначе напред имаше много почиващи, когато нямаше обявена коронавирус. До миналата година си бяха доста туристи. Санаториума с 200 легова база беше пълн цял сезон. А от тая година нещата тръгват по-бавничко. Баните днес, макар и далеч от активния сезон, са притихнали и пусти. Чакат ситуацията да се нормализира, за да продължат да посрещат своите туристи.